Аз мислено го виждах на този връх, прострян и тъпнен. И от устни бледни да схвана исках сетния му дъх, да чуя стон последен. Балканът ням ни жалба, ни привет, и никой знак не тука е светиня, че тук умрял герой, умрял поет за майката Рубиня. Привлечени от неканен гост, зарад героя ми, тук падна той, господине, умря клетникът, ех, умря за нази, а там в скалата бе последния бой, умря, видях го ази, умря, умря. Се таз реч наоколо себе, а някаква си лира изпращаше на мене отдалеч друг вик. Той не умира. Има, има Ботевска вечна пътека, има Ботевска свята следа. 100 години и сякаш 100 века ти по нея вървиш, свобода. И живи след Ботев родени по хайдушки орлови места, намерете я, намерете я и я пазете. Тя е свещена, все нагоре се изкачва тя, и вървете с протегнати длани към върха от зората Огрян. Там, там е Ботев, стои на Балкана, по-висок от самия Балкан. Българио, на живи и на мъртви, Българио с безброй баташки църкви и гробища и паметници свети, на този жертвен въздух, който свети над тебе вечно като вечен огън, аз искам да те събера в стих, не мога, аз искам цялата да те прегърна. Ръцете ми не стигат, как да върна това, което ти си ме дарила? Не мога. И пред братската могила, и пред шипка, и пред вола коренича, и без да казвам колко те обичам, една сълза и кървава и страшна, за цялата ти обич се отплащам. Сълза. О, махни те студи от роби. Чуй как стене гора и шума, чуй как ечат бури вековни, как нареждат дума по дума приказки за стари времена и песни за новите дела. Запей ти песен такава, запей ми, девойко, за жалост, запей ми, как брат брата продава, как кинат сили и младост, как плаче сирота вдовица и как тегнат бездом дечица. Запей и махни, махни се, сърце ми вече тръпне, ще хръкне, ще там, де земя гърми и тъкне от векове страшни звуковни, в предсмъртни песни надгробни. Там, там буря кърши клонове и пищи в тях зърно от свинец.
i smrta je tam mila usmivka, a hladen grob. Къде? Къде сте тръгнали в мрака? Вие стигнахте в своята звезда. Каквото и, че никой не заплака и никой не ви чака свобода. Тя пееше в сърцето ви отляво и светеше, гореше вляво тя. Заслужихте си ви святото си право да бъдете живи и след смъртта. Кой каза, че е празна тишината? Ах, чуйте всичко в тая тишина, по всички стъпала на свободата, на стъпките на синята вълна. Къде? Къде сте тръгнали вие в мрака? Над нас сияе вашата звезда. Какво отуй, че никой не ви чака и никой не заплака свобода? Ще минат ешелоните на времето. На косите ни ще пада тесен сняг. Събитието малки, то големи, край нас ще бягат в своя песен бяг. Земята ще е пак земя, небето ще бъде пълно пае, водите си в своите брегове. А ние сме от пръсковара, черна, безименна земя, безимен прах. И вие, които идвате на смяна, ще кажете: смъртта прибрая и тях. О, лъжете се! Ние ще живеем! Епохата ще бъде наше плът. И толкова се борихме за нея, че победихме и самата смърт. Давам думата на полковника от запаса, господин Йордан Динев. Брате българи, 140 години от онзи паметен ден на Околчица, от онзи ден на саможертва на един българин, такъв като нас, като нашите деди, като нашите бащи, като нашите деца, синове и дъщери български, но с едно велико, изпълнено с правдивост сърце и с едно чело високо, готово да посрещне смъртта в името на свободата, на майката свобода, на майка България. Поклон пред Ботев, преклон ниско и долу до земята на сподвижниците, на тези хора, отдали живота си за създаването, обединението, освобождението на майка България. Поклон за всички революционери. Поклон на този светъл ден за пример на нашите синове и дъщери, за пример на нашите деца, които в утрешния ден, без да се свенят, ще тръгнат по пътя на Ботев, ако ние сме тези, които даваме и продължаваме да даваме, да възпитаваме и възпитаваме силата на българския дух. Повече от 1300 години ние стоим тук, защото е здрав нашият корен.
защото сме побеждавали империи, защото сме надживявали несгодите, защото сме успявали да преодолеем самите нас, разделението. И онзи символ, който стои пред нашия парламент, че съединението прави силата, не звучи по-верен от всякога. Ако сега успеем и в бъдното да бъдем съюзени, да бъдем заедно, да бъдем единни, постигали сме много неща. Считам, че ще успяваме и ще продължаваме. След освобождението на България от турско робство сме воювали 5 пъти. Няма загубена битка от българския войник. И всички го знаят, и приятели, и врагове. Великата българска армия не е велика, защото тъпче с бутуш, а защото има сърце и дух, наследство на Ботев и Левски, наследство на Караджата, на Филип Тотю и на Раковски, на всички знайни и незнайни герои, отдали своя живот за майка България. Благодаря на всички, благодаря на цялото население, благодаря на всички вас, които сте тук в този паметен ден. Не да отпразнуваме, защото това не е празник, а да се поклоним на заветните герои и на този титан водач, знаейки, че отива на смърт, да го направи по един начин, по който Европа и света ще бъде забелязан, ще бъде отбелязан, да превземе един кораб радецки, да слезе, да целуне тази свещена земя и да загине, знаейки с пълното съзнание, защото всички знаем неговите стихове. Знаем, че той е тръгнал на заколение. Знаем, че той е тръгнал да положи кости в тази земя. Показал е на света кои сме ние. И с това отново ни е начертал на картата на света, на картата на стария континент, тази България, която не коленичи, тази България, която, падайки на колене, не предаваш, а целуваш и обричаш да умреш за нея, да напоиш сърцето и с кръвта си. Това е Ботев, това е Левски, това са всички знайни и незнайни войни, патриоти и истински българи, положили костите си, за да ни има. Поклон пред майка България, поклон пред жертвениците, поклон пред падналите. Благодаря на всички от сърце. И нека другата година отново отбележим. Отново толкова много хора спонтанно дошли да положат цветята си в израз на преклонение. Благодаря на всички. И нека не забравяме, че ние сме тези, които продължаваме тази родова пътека, този родов път, кървав, трънлив, нелек, но български. Благодаря на всички. Моля гражданите, за падане на колене и с минутно мълчание, да почетем паметта на всички отдали живота си за свободата на България.
Родина, Република България! Запал! Чест! Ритуалът, организиран от фондация Българска памет, братя Диневи, кметство Свети Влас, по повод 2 юни, денят на Ботев и загиналите за свободата и независимостта на България, завърши. Благодарим на командването и на военнослужащите от военноморска база ВМС, представителният тук в оркестър на ВМС и на всички вас, уважаеми гости и граждани. Да живее България!